Преди войната в Германия е създадена нова сила с ясна цел – да унищожи вътрешните врагове. Той не е роден на бойните полета, а в концентрационните лагери. Членовете му не бяха обикновени войници, те бяха пазители, обучени да се подчиняват безрезервно и да убиват без угризение на съвестта. Под командването на Теодор Айке, Тотенкопф-Вербанде се утвърждава като ударна сила на нацисткия режим. Подборът беше брутален. Възраст, ръст, расова чистота и идеологически фанатизъм бяха задължителни. Тяхното обучение включвало физически наказания, системно унижение и политическа индоктринация. Неговият символ, черепът, престанал да представлява военна доблест и се превърнал в белег на организиран терор. Защо Хитлер и Химлер решиха да превърнат затворниците в военна сила? Какво ги отличаваше от редовните войски на Вермахта? И как обучението им на полето би повлияло на жестокостта им на бойното поле? Изковано в кръв. Смъртоносното раждане на Тотенкопф. Историята на дивизия Тотенкопф започва не на бойното поле, а в мрачните коридори на концентрационните лагери на Третия райх. Символът с череп и кръстосани кости далеч не е нацистка иновация, а има корени във военните традиции, датиращи от 18 век. Елитните пруски полкове, руските войски по време на Първата световна война и дори полските части са използвали варианти на тази емблема, за да представят храброст, жертвоготовност и презрително познаване на смъртта. Въпреки това, при нацисткия режим това ще придобие съвсем различно значение. Теодор Айке, ветеран от Първата световна война и ранен член на нацистката партия, е изпаднал в немилост в началото на 30-те години на миналия век поради пристъпи на емоционална нестабилност и вътрешни спорове. Неговото изкупление дойде, когато Хайнрих Химлер, тогавашният новоизгряващ ръководител на СС, го определи като идеалния човек за реорганизиране на германската система от концентрационни лагери. През 1933 година, след пожара в Райхстага, докато се създават центрове за задържане на политически врагове на режима, Айке получава командването на лагера Дахау, който той ще направи модел за цялата система. Методологията на Айке трансформира Дахау чрез система от безмилостна военна дисциплина. Пазачите, които не проявиха абсолютно подчинение, бяха безцеремонно изгонени. За него подчинените му не бяха просто тъмничари, а политически войници на Нова Германия. През 1934 година, като част от реформите си, той избира емблемата на Тотенкопф за символ на своите специални сили, перфектното представяне на неговата мисия – да бъде инструмент на смъртта за вътрешния враг. Новото подразделение официално е наречено СС Тотенкопф-Вербанде – СС подразделения Мъртва глава. Под негова егида е създадена система, при която гвардейците са организирани в 6 батальона, всеки от които е назначен в един от оперативните лагери, кръстени на съответните му региони – СС Обербефелшабер за Дахау, СС Бранденбург за Заксенхаузен и СС Тюринген за обширния лагер Бухенвалд. Критериите за подбор на охраната надвишаваха дори строгите стандарти на други СС формирования. На 4 октомври 1932 година Химлер установява две основни условия за присъединяване към СС – да са високи мъже с отлични расови характеристики и да отговарят на специфични физически критерии, като минимален ръст от 1 метър и 70 сантиметра и възраст не по-голяма от 30 години. Когато Хитлер идва на власт през 1933 година, лавината от кандидатури позволява на Химлер да повиши тези стандарти още повече. Минимален ръст от 1 метър и 74 сантиметра, максимална възраст намалена до 23 години и перфектно зрение е задължително. Изискваше се и полицейско удостоверение за добро поведение. За Тотенкопф-Вербанде изискванията били още по-екстремни. Възраст между 17 и 22 години, минимален ръст от 1 метър и 78 сантиметра, обширни медицински тестове и генеалогична документация, доказваща расова чистота поне до 1750 година. Тези строги изисквания, както отбелязва историкът Чарлз Сиднор, засилвали възприятието за СС
като изключителен орден в нацистката йерархия. Зеп Дитрих, командир на лейбщандарте на Адолф Хитлер, дори стигна до там, че постанови, че новобранците му не трябва да имат нито една зъбна пломба. За разлика от Вермахта, където техническата компетентност се е ценела, в Тотенкопф-Вербенде идеологическата лоялност и расовият фанатизъм са били от първостепенно значение. Брутализацията беше част от обучението, изтощителни упражнения, ритуално унижение, колективни наказания и непрестанна политическа индоктринация. Този процес превърна охраната в безчувствени мъже, убедени във висшата си мисия и готови да се подчиняват на заповедите безрезервно. През 1936 година Хитлер официално разрешава разширяването на въоръжените сили на СС. Химлер се възползва от възможността да увеличи числеността на Тотенкопф-Вербанде от 1800 на 3500 души. В внимателно формулиран декрет той разрешил на тези части да сформират постоянни въоръжени сили за вътрешни полицейски задължения и защита на враговете на Райха. Химлер и Айке обаче интерпретират това разрешение като зародиш на бъдеща политическа армия, способна да се конкурира с Вермахта по сила и престиж. За да се избегне провокирането на висшето военно командване, Тотенкопф официално остава под административната юрисдикция на щаба на СС Икономическо управление, ВВХ, бюрократична маневра за прикриване на истинската им цел. Финансирането идваше чрез Министерството на вътрешните работи, което гарантираше, че те не изглеждат като съперничеща сила на редовната армия. Аншлусът, анексирането на Австрия през 1938 година, предоставя първата възможност на Тотенкопф-Вербанде да действа извън лагерите. Батальоните маршируваха през Виена и други градове не като военни завоеватели, а като идеологически окупационни сили. Тази демонстрация затвърди репутацията им на безмилостни фанатици. През същата година е сформиран 4-ти полк СС Тотенкопфштандарте Остмарк, за да охранява новосъздадения лагер Маутхаузен, близо до Линц. С нарастването на агресивната външна политика на Хитлер, Химлер стратегически позиционира въоръжените СС като неразделна част от германския апарат за сигурност. В декларация от 1936 година той провъзгласява: ролята на СС е да гарантира сигурността на Германия отвътре, точно както Вермахтът гарантира сигурност отвън. Тази визия намерила възприемчивост у Хитлер, който по това време бил затвърдил контрола си над въоръжените сили чрез лични клетви за лоялност. По време на Судетската криза през 1938 година Химлер използва вратичка в официалните разпоредби. Правилникът постановявал, че в случай на мобилизация лагерите ще бъдат охранявани от висши членове на общата СС, което освобождава моторизираните части Тотенкопф да функционират като специализирана полицейска сила под тяхно пряко командване. На 15 октомври той издаде спешна заповед за полицейско подсилване, активирайки резервисти, за да поемат контрола над лагерите. Тази мярка позволи да се заобиколят ограниченията, наложени от Хитлер, и значително да се разширят силите на Тотенкопф. Към средата на 1939 година Тотенкопф-Вербанде е нараснал до приблизително 22 000 мъже, въоръжени с хиляди оръжия, от пистолети до тежки картечници. Това трикратно увеличение за по-малко от година представлява изключително постижение, но също така налага огромни логистични предизвикателства на организацията на Айке. Балансът между военна подготовка, идеологическа индоктринация и оперативна ефективност погълна безпрецедентни ресурси през май 1939 година. Хитлер формализира размера на Тотенкопф-Вербенде на 14 000 души с разрешение за разширяване до 25 000 в случай на мобилизация. Бързото разрастване на СС в подготовка за война наложи промени в строгите стандарти за набиране на персонал. През декември 1938 година Химлер признава, че изискванията за разширяване изискват компромиси, допускайки незначителни физически дефекти, стига те да не са от расов или евгеничен характер. Тази корекция бележи началото на промяна в идентичността на СС,
която се превърна от изключителна сила в по-широко набирана организация. До август 1939 година с предстоящата война Химлер нарежда активирането на всички резервни части. Концентрационните лагери Дахау, Бухенвалд, Заксенхаузен и Маутхаузен са превърнати в логистични центрове, където части на Тотенкопф са екипирани за предстоящото им разполагане. След години на подготовка в мрачните ограничения на концентрационните лагери, хората на Айке бяха готови да пренесат ужаса, който бяха научили в лагерите на бойните полета на Европа. Кръщение с кръв. Разгърнатата Тотенкопф в Полша и Франция. На 1 септември 1939 година. Германски бронирани колони преминават полската граница, с което започва войната, която ще обхване Европа в продължение на 6 години. Сред формациите, настъпващи редом с Вермахта, полковете в НСС представляват идеологическия авангард на нацисткия режим. Лейбщандарте Адолф Хитлер и СС Верфюгунгструпе Дойчланд бяха незабавно ангажирани в кампанията, докато полк Германия остана в резерв. За Тотенкопф-Вербенде инвазията бележи фундаментален поврат в нейната еволюция. Трите оригинални полка Тотенкопф, Обербайерн, Бранденбург и Тюринген получиха заповед да напуснат казармите си съответно в Дахау, Заксенхаузен и Бухенвалд за специална мисия в Полша. Хитлер специално е уредил тези части да действат зад фронтовата линия, осигурявайки снабдителни пътища, умиротворявайки окупираните територии и елиминирайки всякакви огнища на съпротива. Този преход от лагерни пазачи към военна окупационна сила представлява реализацията на визията на Айке – да превърне хората си от тъмничари в войници на германската расова империя. За разлика от редовните войници, мъжете от Тотенкопф са действали под морален кодекс, дълбоко променен от години на идеологическа индоктринация. Те не се смятаха за обикновени войници, а за политически войници, натоварени с налагането на расовия и политически ред на Райха. В полските градове пристигането им бележи началото на систематични терористични кампании. Историческите записи документират планирани грабежи, масови депортации и екзекуции без предварително обявяване. Бруталността не беше случайна, а неразделна част от техния метод – сеене на терор за затвърждаване на господството. В района на Бидгощ Бранденбургският полк екзекутира 800 заподозрени поляци само за 2 дни. Бруталното поведение предизвика официални оплаквания от редовната армия, всички от които бяха отхвърлени от нацистката иерархия. Методите, прилагани в концентрационните лагери, бяха изцяло пренесени на бойното поле. Абсолютно пренебрегване на конвенциите на войната, систематично дехуманизиране на врага и непосредствена склонност към употреба на смъртоносна сила. СС Тотенкопф-Вербанде взе активно участие в планираното унищожаване на полския интелектуален елит. В рамките на акцията АБ, Außerordentliche Befriedungsaktion, хиляди университетски професори, свещеници, лекари и пенсионирани офицери са арестувани и екзекутирани в умишлен опит за културно обезглавяване на полската нация. Частите на Тотенкопф също така сътрудничат с Айнзац-групите в преследването на полските евреи, участвайки в погроми, опожаряване на синагоги и целенасочени убийства. След това кърваво начало през ноември 1939 година. Хитлер разрешава обединяването на различните полкове на Тотенкопф, за да се сформира трета СС дивизия. Новата формация се сблъска с сериозни проблеми с дисциплината, въпреки бруталното налагане на подчинение от страна на Айке. През първите месеци на 1940 година поделението преминава през интензивна подготовка за трансформацията си в моторизирана дивизия. Недостигът на превозни средства и тежко оборудване принудил Айке да импровизира и да поиска материали от различни източници, за да завърши необходимото оборудване. През октомври 1939 година създаването на първите 3 официални дивизии на СС, Верфюгунг, по-късно Das Reich, Полицай и Тотенкопф, представлява качествен скок напред за военните стремежи на Химлер. Тези формирования са били обозначени като моторизирани дивизии, теоретично сред най-модерните части на германската армия.
В действителност моторизацията беше по-скоро амбициозна, отколкото ефективна. Повечето дивизии на Вермахта продължиха да разчитат предимно на транспорт на животни и пешеходни походи. За да сформира дивизията Тотенкопф, Айке въвежда значителни промени в стандартната армейска структура. Той организира дивизията около 3 моторизирани пехотни полка вместо двата, обичайните във формациите на Вермахта. Допълнителен личен състав идва от съществуващите полкове Тотенкопф-Вербенде, а артилерийският полк е попълнен главно с мъже от СС Хаймверданцик, милиция, участвала в нахлуването в Полша. Предвиждайки неизбежните жертви на войната, Химлер създава система от резервни батальони в мрежата на концентрационните лагери. На всеки полк Тотенкопф е даден специален батальон с по една рота, назначена към всеки оперативен батальон. Тази система гарантираше непрекъснат поток от идеологически съвместими подкрепления. Дивизията първоначално е назначена в резерва на Втора армия за западното нахлуване. Седмица след началото на операциите, той получава бойни заповеди. Напредвайки през Южна Холандия и Белгия към Франция, той срещна значителна съпротива североизточно от Камбре. На 19 май 1940 година Айке е инструктиран да се подготви срещу вражески контраатаки от север и в последствие насочва 15-ти танков корпус към района на Камбре, където 7-ма танкова дивизия на Ромел е изправена пред силен френски натиск. Айке разгръща първия си пехотен полк под командването на щандартенфюрер Макс Симон, подсилен с противотанкови инженерни и артилерийски роти. Настъплението на полка през река Скарп към Камбре и Арас среща ожесточена съпротива, особено от френско-мароканските войски. Боевете къща по къща в няколко села бяха брутални, но успешни за Тотенкопфите, които успяха да изтласкат защитниците и да отблъснат последвалите контраатаки на бронирани превозни средства. До 20 май те са осигурили районите северно и източно от Камбре, като са заловили 16 000 пленници и много военни материали, което е позволило на 15-тия танков корпус да продължи настъплението си. Първите бойни загуби на дивизията са 16 загинали и 53 ранени, като същевременно се твърди, че е елиминирала приблизително 200 марокански войници. Едновременно с това, части от втората танкова дивизия достигат Ла-Манша, като ефективно отрязват 40 съюзнически дивизии, близо 1 000 000 души, от основните френски сили на юг. Този стратегически коридор, макар и уязвим поради своята теснота, 50 до 65 км, изискваше незабавно укрепване. Тотенкопф е разположена между 8-та танкова дивизия на юг и 7-та на Ромел на север, с задачата да предотврати всеки опит за повторно свързване между разделените съюзнически сили. По време на 10 дни интензивни боеве между 19 и 29 май дивизията претърпява 1140 жертви, включително 300 офицери, което е тежък удар върху командната и структура и оперативната и ефективност. Химлер, осъзнавайки необходимостта от поддържане на функционалността на дивизията, изпраща 300 частично обучени кадети от Бад Тьолц като подкрепление. По време на тази критична фаза се случва един от най-скандалните епизоди, свързани с разделението, клането в Льо-Паради на 27 май 1940 година. 14-та рота от 2-ти батальон под командването на СС Хауптштурмфюрер Фриц Кньохлайн залавя около 100 британски войници от 2-ти батальон на Кралския Норфолкски полк. След като се предали, затворниците били отведени в плевня, подредени до стена и систематично обстрелвани с картечници. Оцелелите бяха довършени с щикове. Само 2 войници, Алберт Пули и Уилям Окалахан, оцеляха, като се скриха под труповете на своите другари. Последвалите им показания щяха да документират това военно престъпление. Новината за зверството се разпространи бързо сред близките германски части. Генерал Ерих Хьопнер, германският командир във Франция, изрази решимостта си да уволни Кньохлайн, ако бъдат доказани екзекуции на затворници. Разследванията обаче се оказаха безплодни, вероятно заради твърдението на Кньохлайн, че британците са използвали боеприпаси Дум-Дум, забранени от Хагската конвенция от 1899 година.
Това твърдение, ако е вярно, превръща британците в незаконни бойци, които са загубили защитата си в военнопленници. От 14 юни, след пробива на френската отбрана, Тотенкопф участва в безмилостното преследване на отстъпващите сили южно от Марна. Организираната съпротива до голяма степен се беше разпаднала. Останалите сблъсъци дойдоха от местни командири, опитващи се да забавят неизбежното. Близо до Дижон, пета рота от 2-ри батальон на 2-ри полк влиза в особено брутален ръкопашен бой с марокански войски, характеризиращ се с отказа на Тотенкопф да взема расово по-нисши пленници. Дивизията залавя 6088 пленници между 17 и 19 юни с минимални загуби, а на 20 юни нейният разузнавателен батальон получава предаването на още 1300 френски военнослужещи. На 22 юни Франция официално капитулира. Дивизията остана във Франция, изпълнявайки окупационни задължения близо до испанската граница почти година. Френската кампания демонстрира, че Тотенкопф, въпреки произхода си, може да функционира като конвенционално военно формирование. Неговите войски показаха забележителна устойчивост под огън и решителност в битка. Загубите – 1152 жертви, 10% от ефективния му състав, обаче свидетелстват за тактически недостатъци на неопитни офицери, които са поемали прекомерни рискове. По-тревожна беше натурализацията на престъпно поведение, като например екзекуцията на британски затворници в Льо Паради или систематичният отказ да се признае капитулацията на колониалните войски. Разширяването на Вафен-СС след френската кампания доведе до непредвидени последици за контрола на Айке над неговата дивизия. Химлер централизира процеса на набиране и заместване под ръководството на Готлоб Бергер, ръководител на службата за набиране на персонал на Вафен-СС. Системата за заместване в концентрационните лагери е преконфигурирана като общ резерв за всички СС формирования. Айке загуби пряк контрол върху избора на собствените си подкрепления. Тази загуба на автономност предизвика незабавен конфликт през лятото на 1940 година. Айке открито спори с офиса на Бергер относно качеството на получените заместници, оплаквайки се, че сред тях има престъпници и расово по-нисши индивиди, които биха компрометирали елита на Тотенкопф. Той нареди на лекаря и расов експерт на своята дивизия, Вилхелм Вендер, щателно да прегледа всички новобранци, а на командирите да разследват криминалните досиета. Тази проверка накара Айке да отхвърли 500 от 700-те заместници. Разочарован Бергер посочи, че тези мъже вече са били проверени по расова основа по време на първоначалния им подбор за СС и нареди да се прекратят тези допълнителни проверки. Айке, възползвайки се от позицията си на член на Старата гвардия, открито не се подчинил, лъжливо отричайки съществуването на подобни директиви и продължавайки да отхвърля новобранци под различни предлози, въпреки че надделя временно, това неподчинение имаше последствия. Ръководството на СЕС, подозрително към нарастващата му независимост, започнало да го отделя от системата на концентрационните лагери, ограничавайки автономното му влияние. Този спор за чистотата на неговите заместници бележи началото на упадъка на авторитета му в йерархията на СС, процес, който ще продължи до смъртта му на руския фронт. Айке използва годината между френската кампания и съветската инвазия, за да трансформира дълбоко своята дивизия. Той преструктурира моторизираните пехотни полкове в кампфгрупен, бойни групи, с по-голяма оперативна гъвкавост, включвайки разширени противовъздушни възможности и 150 мм тежка артилерия. Той създаде специален моторизиран резервен батальон като основен източник на попълнения, частично компенсирайки загубата на достъп до персонал в концентрационните лагери. Верен на идеологическата си визия, Айке внедрява обширна програма за политическа индоктринация през зимата на 1941 година, съчетана с изключително строга физическа и тактическа подготовка. Дивизията обучавала своите мъже специално за бойни действия в Съветския съюз, като наблягала на операции в гори и села при неблагоприятни метеорологични условия.
Интензивната програма продължи до последните седмици преди Барбароса, когато първите влакове с Тотенкопф тръгнаха към съветската граница. Отделът за борба с терора в концентрационните лагери беше готов за истинското си изпитание с огън. Червената буря – Тотенкопф срещу съветския колос. Зората на 22 юни 1941 година бележи началото на най-голямото сухопътно нашествие в историята. Повече от 3 милиона германски и съюзнически войници преминаха съветската граница, с което започна операция Барбароса. След година интензивна подготовка, дивизията Секесетми Тотенкопф е назначена към група армии Север на фелдмаршал Вилхелм Ритер фон Лееп, по-специално под командването на 4-та танкова група на Ерих Хьопнер. Интеграцията не беше лесна. Хьопнер, който командваше Тотенкопф във Франция, изпитваше дълбоко недоверие към Айке и неговата дивизия. Тази враждебност проистича както от лични различия, така и от институционална конкуренция между Вермахта и Вафен-СС. Следователно, той премести Тотенкопф в първоначалния резерв, вместо да я разпредели в първия офанзивен ешелон. Преди разполагането на войските, Айке събра офицерите си, за да им предаде идеологическия характер на предстоящата кампания. Той характеризира инвазията като екзистенциална борба между национал-социализма и болшевизма, подчертавайки нейния непримирим характер. Според свидетелски показания, Айке е предал заповедта на фюрера за незабавно екзекутиране на всички заловени съветски политически комисари, независимо от обстоятелствата. Той напомни на хората си, че съветите не са подписали Женевската конвенция и няма да се отнасят с пленниците според западните стандарти. Той заяви, че Тотенкопф ще се бори безкомпромисно за самото оцеляване на германския народ. Първоначално назначен в 56-я танков корпус на Манштайн, Тотенкопф е натоварен с задачата да защитава фланговете и да поддържа контакт с 16-та армия по време на настъплението към линията Сталин. Съветската отбранителна система на границата от преди 1939. Ранните срещи с Червената армия сякаш потвърждаваха нацистката пропаганда за съветската военна малоценност, неорганизирани формирования, некомпетентни офицери и лошо екипирани войски. Това схващане обаче се промени драстично с навлизането им в по-дълбока съветска територия. При Дагда и остров Тотенкопф се изправя пред координирани контратаки, подкрепени от тежки танкове КВ-1 и КВ-2, срещу които повечето германски противотанкови оръжия се оказват неефективни. Само чрез концентрирано използване на артилерия те можеха да бъдат спрени. По време на тези сблъсъци самият Айке е тежко ранен, като временно предава командването на ССС бригаде фюрер Клайнхайстеркамп. Дивизията в крайна сметка успява да пробие линията на Сталин, но на сериозна цена – приблизително 10% от бойната си мощ. Под изпълняващия длъжността ръководство на бригадфюрер Гьорлиц, Тотенкопф се изправя пред най-трудните си битки в гъсти гори и блата близо до езерото Илмен. Сложният терен неутрализираше германските технологични предимства и благоприятстваше съветските отбранителни тактики за инфилтрация и засади. Въпреки тези трудности, дивизията напредва към линията Луга, последната съветска отбрана преди Ленинград. Там, след първоначалните успехи, той се сблъсква с реалността на съветското военно пробуждане. Масивните контратаки заплашваха да разделят групите армии Север и Център. Тотенкопф изигра ключова роля в контратаката, замислена от Манштайн, нанасяйки тежки загуби на съветските сили и отрязвайки пътищата за отстъпление южно от езерото Илмен. До септември отбранителните позиции на Тотенкопф, близо до Ушно, се превръщат в епицентър на интензивни боеве. Значително отслабената дивизия устоя на числено превъзхождащите сили чрез изключителни прояви на лична доблест. СС штурман Фриц Кристен се отличи, когато след като загуби всичките си другари в противотанковото си подразделение, управлява саморадие ПАК-38 в продължение на 3 пълни дни. Когато пристигнали подкрепления, те открили Кристен, обграден от приблизително 100 вражески трупа и 13 унищожени съветски танка. Хитлер лично го награждава с рицарски кръст. Съпротивата на части като Тотенкопф позволи временно стабилизиране на фронта.
но до декември 1941 година германското настъпление окончателно спря. Руската зима с температури от минус 40 градуса по Целзий парализира оборудването, което не беше адекватно подготвено за арктическите условия. Едновременно с това съветският маршал Георгий Жуков започва мащабна контраофанзива близо до Москва с сибирски дивизии и новопроизведени танкове Т-34. Група армии «Център» се оттегля в безредие, стабилизирайки се едва след като Хитлер дава директна заповед, забраняваща отстъплението. Съветската зимна офанзива е насочена и към германските сили южно от езерото Илмен, опитвайки се напълно да отреже група армии «Север». Откривайки струпване на врагове, Тотенкопф и съседните части набързо укрепиха позиции. През януари 1942 година 16-та армия, включително Тотенкопф, е напълно обкръжена в Демянския джоб. Съветските сили проникнаха дълбоко, заобикаляйки съседните германски дивизии и държайки в капан приблизително 100 000 войници в гориста местност югозападно от езерото Илмен. Тотенкопф беше хвърлена в центъра на отбранителните усилия, разпръсквайки частите си в разпадащи се сектори. Условията в периметъра определят крайната граница на човешката издръжливост. Замръзналата блатиста земя е възпрепятствала изкопаването на подходящи укрепления. Наземните снабдителни линии бяха напълно прекъснати, което принуди страната да разчита изцяло на въздушни доставки на боеприпаси, храна и лекарства. Луфтвафе организира героичен, но недостатъчен въздушен транспорт. Дажбите бяха намалени до основни нива за оцеляване. Айке, частично възстановен от раните си, отново пое командването, като лично координира операциите. Придвижваше се между критични сектори, използвайки полугусени машини, често под директен огън. Неговото постоянно присъствие и непоколебимо лидерство поддържаха сплотеността сред изтощените войски. Той установи безмилостна политика. Всеки опит за неразрешено оттегляне или предаване се наказваше с незабавна, лично контролирана екзекуция. Тотенкопф е разделен на две основни бойни групи, които се бият полунезависимо поради ограничените комуникации. След личната намеса на Химлер, той получава 400 резерви, изпратени по въздух. Към края на март дивизията е загубила близо 13 000 души, а 11 от членовете й са наградени с рицарски кръст за изключителни прояви на храброст. В началото на април 1942 година германска спасителна операция най-накрая открива тесен сухопътен коридор към басейна. Силите на Тотенкопф изиграха ключова роля в поддържането на тази несигурна връзка в продължение на седмици, позволявайки постепенната евакуация на ранените и навлизането на провизии. Боевете продължиха с неуморна сила и до август числеността на дивизията беше намалена до едва 2700 души. През ноември 1942 година, след почти година непрекъснати боеве, останките от дивизията са изтеглени от фронта и прехвърлени във Франция за почивка и възстановяване. През този период Тотенкопф е повишена в статут на панцергренадирска дивизия, получавайки допълнително бронирано оборудване. Оцелялото ядро от закалени ветерани формира основата за възстановяването, допълнено от пресни, но по-малко опитни новобранци. Химлер отдели приоритетни ресурси за възстановяване на оперативния капацитет на това емблематично формирование. Танковете «Тигър» и други съвременни оръжия бяха интегрирани, въпреки че останаха значителни недостатъци в обучението и сплотеността на подразделенията. В началото на 1943 година дивизията се завръща на източния фронт, присъединявайки се към новосформирания първи СС танков корпус. Айке, осъзнавайки недостатъците, получи кратко отлагане, за да затвърди подготовката. Когато най-накрая пристига на фронта, той се присъединява към контратаката, водена от Манштайн, за да си върне Харков, стратегически град, загубен по време на съветската зимна офанзива след катастрофата при Сталинград. На 26 февруари 1943 година, докато провежда въздушно разузнаване с самолет Фислер Сторч, за да локализира заблуден танков полк, Айке е свален от съветски наземни огън близо до село Микулино.
Той загина на място заедно с пилота. Новината дълбоко шокира дивизията. Войници пробиха вражеските линии, за да възстановят тялото му, което е доказателство за личното влияние, което той оказа върху хората си. Тази смърт бележи края на една ера за Тотенкопф. Айке не беше просто военен командир, той въплъщаваше самия дух на партията, идеологически фанатизъм, неумолима дисциплина и абсолютна лоялност към национал-социализма. Хитлер посмъртно почита Айке, като преименува 6-тия танково-гренадирски полк на Теодор Айке и разрешава възпоменателна лента. След смъртта на Айке, командването пада върху Херман Прис, бившият командир на артилерията на дивизията. Под негово ръководство Тотенкопф започва постепенен преход към по-конвенционално военно обучение, макар и без напълно да губи първоначалния си идеологически отпечатък. Тази еволюция отразяваше практическите нужди на фронта, а не философската промяна. Оцеляването изискваше адаптация към съвременния бой срещу все по-усъвършенстван враг. Дивизията изигра решаваща роля в последните етапи на Третата битка за Харков през март 1943 година. Заедно с Das Reich и Leibstandarte, тя извърши серия от маневри, които обградиха и унищожиха съветските сили, блокиращи германското настъпление. Докато Das Reich и Тотенкопф изтласкват съветските части към отстъпление, Leibstandarte запечатва пътищата за бягство, което завършва с унищожаването на съветската 25-та гвардейска стрелкова дивизия при Чугуев. Тази координирана контратака временно стабилизира Южния фронт и осигури на Хитлер военния успех, необходим след катастрофата при Сталинград. Офанзивата демонстрира, че формированията на СС поддържат смъртоносен нападателен капацитет, когато се използват координирано. Тактическият успех обаче не можеше да компенсира стратегическата реалност. Докато руснаците бързо възстановяваха загубите, германските ресурси неумолимо намаляваха. Последвалите решения на Хитлер разкриха фатално надценяване на тези временни победи. Вместо да консолидира устойчиви отбранителни позиции, той насочи вниманието си към Курската издатина и спъкналост на фронта, която се простираше към германските линии, разглеждайки я като възможност за решителен удар, който би могъл да обърне хода на войната на изток. Орск. Последната атака на Тотенкопф. През пролета на 1943 година, след най-кървавата зима на източния фронт, германското върховно командване е изправено пред фундаментална стратегическа дилема. Катастрофалното поражение при Сталинград необратимо промени баланса на силите. Червената армия, с нарастваща увереност и способности, непрекъснато оказваше натиск върху разширените германски линии. Трябва ли Германия да изостави териториите, завладени с висока цена, и да установи скъсени отбранителни линии, за да запази намаляващите си ресурси? Или да се опитат да си възвърнат инициативата чрез смела офанзива, която би могла да обърне съветския импулс? Хитлер, отхвърляйки всяка стратегия, която включва доброволно отстъпване на територия, избра втория вариант – целта – Курската издатина, 160-километрова издатина, стърчаща към германските позиции. Чрез елиминирането на това влияние, чрез координирана атака от север и юг, Хитлер се надявал да унищожи значителни концентрации на съветски сили, да скъси фронта и да си възвърне стратегическата инициатива. Това решение, кодифицирано като операция «Цитадела», представляваше максимален хазарт с намаляващи ресурси. За да се концентрира необходимата ударна мощ, в тази офанзива бяха назначени най-добрите налични дивизии, включително СС Панзер формирования. Тотенкопф, заедно с Лайбштандарте и Das Reich, формира ядрото на втори СС-танков корпус под командването на Паул Хаусер, който щеше да представлява острието на атаката от южния сектор. През месеците на подготовка на тези подразделения беше даден абсолютен приоритет при разпределението на ново оборудване. Тотенкопф получи танкове Пантера и Тигър, бронетранспортьори, самоходна артилерия и усъвършенствани противотанкови оръжия. Въпреки това, забавянията в производството на новите танкове Пантера принуждават операцията да бъде отложена от април за юли, което дава на съветите допълнително време за укрепване на отбраната им. Съветското върховно командване
Предупредено за предстоящата офанзива от британското разузнаване и шпионска мрежа, ръководена от Рихард Зорге, превърна Курската област в безпрецедентна крепост. 8 шахматно разположени отбранителни пояса са изградени на дълбочина до 300 км. Положени са над 400 000 мини, което се равнява на 2400 на квадратен километър. Изкопани са 5000 км окопи и са разположени 20 000 артилерийски оръдия и ракетни установки. Освен това, руснаците изградиха огромни стратегически резерви зад фронта, включително цели бронирани корпуси, оборудвани с модернизирани танкове Т-34. Общо над 1,3 милиона войници, 3600 танка и 20 000 артилерийски оръдия очакваха германското настъпление в внимателно подготвени отбранителни линии. На 5 юли 1943 година, след масивна артилерийска бомбардировка, започва операция Цитадела. Дивизията Тотенкопф, назначена към централната ос на южното настъпление, първоначално постигна значителен напредък срещу първата съветска отбранителна линия. Техните панцергренадирци, подкрепени от бойни инженери, пробиха минните полета, докато танковете елиминираха картечници и противотанкови позиции. Въпреки това, съветската отбранителна дълбочина скоро наложи изтощително темпо. Всеки километър напред изискваше непропорционален разход на боеприпаси, гориво и човешки животи. Съветите упорито защитаваха всеки окоп, оттегляйки се организирано към следващите подготвени позиции, когато беше необходимо. Съветската артилерия, ръководена от добре позиционирани наблюдатели, непрекъснато наказваше германските колони. До третия ден Тотенкопф е проникнал приблизително на 15 км, превземайки важни възли като железопътната линия Белгород-Курск. Флангът, оголен от по-бързото настъпление от това на съседните части, обаче принуди спирания за осигуряване на уязвими позиции. На 10 юли дивизията прекоси река Псел и установи плацдарм, подготвяйки това, което командирите се надяваха да бъде решителен пробив. Кулминацията настъпи на 12 юли, когато съветското върховно командване започна мащабна контраофанзива близо до Прохоровка. Приблизително 850 съветски танка, организирани в масирани формации, се сблъскват челно с втори СС танков корпус в ограничени пространства, което неутрализира германското предимство в комуникациите и стрелбата на далечни разстояния. Тотенкопф влезе в хаотичен близък бой с два пълни съветски корпуса. Интензивността на битката надмина всяко предишно преживяване. Танковете се блъскаха директно в други танкове, когато пространството за маневриране изчезваше. Боеприпасите детонираха зрелищно, когато складовете бяха ударени. Спешените съветски екипажи атакуваха германски превозни средства с гранати и магнитни мини. Въпреки численото превъзходство приблизително 4:1, Тотенкопф удържа позициите си в продължение на 3 дни непрекъснати боеве. Дисциплината, превъзходната подготовка на екипажите и технологичните предимства на германските танкове частично компенсираха численото превъзходство на Съветския съюз. Въпреки това, нарастващите загуби в личен състав и техника непрекъснато подкопаваха бойните им способности. До 14 юли Тотенкопф и другите дивизии на ССС претърпяха опустошителни загуби, включително повече от половината от танковете и бронираните си машини. Офанзивата очевидно се беше провалила. На 17 юли Хитлер нарежда отмяната на операция Цитадела, пренасочвайки дивизиите на СТС към италианския фронт, за да противодействат на десанта на съюзниците в Сицилия. Статистически погледнато, дивизия Тотенкопф е тръгнала с приблизително 20 000 души. Само 10 000 бойни служители са останали в бойна готовност след Курск. Въпреки че технически не беше победена в тактически смисъл, стратегическата реалност беше неоспорима. Германия беше загубила последния си шанс да си възвърне инициативата на източния фронт. Битката при Курск, записана като най-голямото сражение с бронирана техника в историята, бележи решаващ поврат. Офанзивната мобилна война,
основата на първоначалните германски успехи, най-накрая отстъпваше място на статичната отбрана и тактическите отстъпления пред лицето на неудържимия съветски натиск. За Тотенкопф Курск представляваше върха на развитието на формированието като модерна бойна формация, демонстрирайки способността му да изпълнява сложни операции и да поддържа сплотеност под изключителен натиск. Тези военни качества обаче не биха променили неизбежния ход на конфликта. Докато Германия не успяваше да възстанови материалните и човешките загуби, които беше понесла, Съветският съюз непрекъснато увеличаваше производството на оборудване и мобилизирането на резерви. Последната година на германските тактически успехи беше започнала. Веднага след Курск, без период на възстановяване, Тотенкопф отново е хвърлен в отбранителен бой. Заедно с Das Reich той участва в серия от отчаяни действия за овладяване на съветската офанзива към Харков. Тези две дивизии на СС изиграха ключова роля като тактически пожарникари, набързо разположени в критични сектори, за да стабилизират срутващи се линии. През август и септември 1943 година те са използвани редом с елитната дивизия на Вермахта Грос Деучланд като части за бърза намеса, постоянно се движейки между кризисни точки. Това използване отразяваше както превъзходните им тактически способности, така и намаляващия резерв от ефективни единици, налични за локални контратаки. През октомври те участват в успешната отбрана на Кривой Рог, критичен комуникационен, транспортен и снабдителен център за Вермахта. През ноември формацията е официално преименувана на 3-та СС танкова дивизия Тотенкопф, което отразява увеличаването на бронирания и компонент, въпреки че в действителност тя остава значително под разрешената численост. Отбранителните боеве продължиха с неотслабваща сила през цялата зима на 1944 година, включвайки постоянни отстъпления под безмилостен съветски натиск. През март 1944 година Тотенкопф осигурява решаващо прикритие за отстъплението на група армии Юг към Румъния. Като част от бронирания ариергард той заема ключови позиции, позволявайки на по-малко мобилните формирования да се измъкнат към река Буг и по-късно към Карпатския регион. Тези отбранителни действия, макар и рядко признавани в официални комюникета, може би са спасили Вермахта от пълно унищожение в Украйна. Ролята на Тотенкопф като последна сила затвърди репутацията и на едно от най-надеждните формирования, с които разполагаше германското върховно командване в отчаяни обстоятелства. Всяко успешно оттегляне обаче означаваше изоставяне на територията, завладяна с кръв 2 години по-рано, осезаем символ на неумолимия крах на германските позиции на източния фронт. Здрачът на фанатиците – окончателното поражение на Тотенкопф. Лятото на 1944 година бележи началото на крайната фаза на германските амбиции в Източна Европа. Вълната на войната, временно овладяна от умели местни отбранителни линии и контраатаки, се превърна в неудържим потоп. Решителният момент настъпи с стартирането на съветската операция Багратион на 22 юни, точно 3 години след началото на операция Барбароса. Тази мащабна офанзива, в която участват над 2,4 милиона войници и 5200 танка, напълно унищожава германската група армии Център в Беларус. В рамките на няколко седмици 28 германски дивизии бяха унищожени. Съветското настъпление, проникващо с 300 км в дълбочина и 500 км в ширина, създаде огромни пролуки, за чието затваряне германците просто нямаха резерви. Катастрофата надминава Сталинградската по мащаб, въпреки че в последствие получава по-малко историческо внимание. За Вермахта това представляваше безвъзвратна загуба на незаменими ветерани и жизнено важно оборудване. Тотенкопф, вече част от 4-та танкова армия, се изправи срещу съветската атака в северния сектор. Защитавайки района на Гродно срещу съветската 2-та танкова армия, дивизията се сражаваше с числено предимство от приблизително 10:1. Въпреки решителната съпротива, постоянният съветски натиск принуди постепенното оттегляне на запад.
На 18 юли, напълно разгромена, Тотенкопф се оттегля към Варшава, където се присъединява към дивизията СС «Викинг», за да защитава източните подстъпи към полската столица. През този период Варшава се готви за въстание срещу германските окупатори. На 1 август, когато Червената армия се приближава до източните брегове на Висла, полската съпротива започва Варшавското въстание, надявайки се на координация с съветското настъпление. Сталин обаче, водейки се от политически разчети, умишлено спира настъплението, позволявайки на германците да смажат бунта без намеса. Въпреки че Тотенкопф не е участвал пряко в репресиите в града, задача възложена главно на специални части като бригадата Дирлевангер и Рона, той е заемал отбранителни позиции в източните предградия, предотвратявайки преминаването на реката от страна на Съветския съюз, за да се свърже с бунтовниците. Това неволно сдържане косвено допринесе за изолацията на полската съпротива, която в последствие беше унищожена от окупационните сили. Фронтът във Варшава се превърна в изключително кървава битка. Тотенкопф се изправя пред многократни вълни от съветски атаки, включително масивни пехотни и бронирани атаки, подкрепени от превъзходна артилерия. Отбранителната тактика се състоеше в поемане на първоначалните офанзиви в подготвени линии, предприемане на ограничени контраатаки за възстановяване на загубените територии и изтегляне на части на второстепенни позиции, когато ситуацията ставаше несъстоятелна. Въпреки демонстрираната тактическа ефективност, стратегическата реалност беше неоспорима. Съветското превъзходство в човешките и материалните ресурси превръщаше всяка германска победа в временен епизод. До края на август Тотенкопф претърпя изключително големи загуби в опитен персонал и незаменима техника. Хитлер лично отбеляза представянето на Тотенкопф, хвалейки способността му да предприема ефективни контраатаки въпреки неблагоприятните условия. Тези остатъчни способности обаче не промениха цялостната траектория на конфликта. Докато съюзническите сили напредваха към границите на Германия от запад, съветските офанзиви преминаваха през източна Европа, заобикаляйки Румъния, България и голяма част от Унгария. През декември 1944 година Тотенкопф е пусната в действие, заедно с дивизия «Викинг», в неуспешен опит за пробиване на съветското обкръжение около Будапеща. Унгарската столица беше изолирана след краха на румънската и българската отбрана през предходните месеци. Приблизително 70 000 германски и унгарски войници бяха хванати в капан в града, обречени на капитулация или унищожение. Многократните опити за оказване на помощ, включително участието на Тотенкопф, изчерпаха последните налични бронирани резерви в южния сектор, без да постигнат целта си. В крайна сметка, масивни съветски атаки изтласкаха силите на СС обратно в гората Бакони близо до езерото Балатон, където те установиха отбранителни позиции. Към март 1945 година Хитлер замисля последна отчаяна офанзива – операция Фрулинг Сервахен – пролетно пробуждане. Целта беше да се възвърнат унгарските нефтени находища и да се установи устойчива отбранителна позиция, защитаваща Виена. Тотенкопф, заедно с други елитни дивизии на СС, Лайбштандарте, Das Reich и Хоенштауфен, формира бронираното ядро на атаката. Тези формирования, сянка на предишната си мощ, но все още ефективни в бой, представляваха последния значителен наличен оперативен резерв. Офанзивата започна на 6 март при плачевни метеорологични условия. Непрестанният дъжд превърна терена в блато, силно ограничавайки мобилността на бронираните формирования. Въпреки препятствията, Тотенкопф първоначално напредва с 32 км навътре в контролираната от Съветския съюз територия, превземайки стратегически позиции и унищожавайки десетки вражески танкове. Дълбокото проникване обаче разкри уязвимите флангове. На 16 март Трети украински фронт на маршал Толбухин започва мащабна контранастъпление.
числено превъзхождащите съветски сили, подкрепени от постоянни въздушни бомбардировки, бързо разгромиха атакуващите германски формирования. Въпреки изричните заповеди на Хитлер да се задържат позициите на всяка цена, командирите на СС разрешават отстъпление към Австрия. Разгневен, Хитлер заповядал участващите дивизии да бъдат лишени от почетните си ленти, символична обида, която предизвикала възмущение сред ветераните, служили лоялно през годините на отчаяни боеве. Към края на април, с пълния крах на източния фронт, Тотенкопф разполагаше едва с 1000 бойни души и 6 оперативни танка. Под командването на последния си командир Хелмут Бекер, дивизията се оттегля към Линц, Австрия. С почти изчерпани боеприпаси и провизии, продължителната съпротива беше физически невъзможна. Самоубийството на Хитлер на 30 април премахна последната психологическа пречка за капитулация. На 8 май 1945 година Германия капитулира безусловно. Бекер предава останките на Тотенкопф на американската трета армия, при условие, че те обезоръжат охраната в близкия концентрационен лагер Маутхаузен. Споразумението обаче е игнорирано и затворниците са прехвърлени под съветски надзор, за които емблемата Тотенкопф символизира върховното престъпление. Много от тях бяха екзекутирани без заобикалки. Останалите са изпратени в съветските трудови лагери в Сибир, където повечето загиват през следващите години. За евентуалните оцелели, стигмата от службата във формация, белязана от военни престъпления, би означавала десетилетия на съдебно преследване, социално изключване и незаличима психологическа тежест. Наследници на ужаса. Смъртоносното наследство на Тотенкопф. Наследството на дивизията СС Тотенкопф представлява изключителна сложност в съвременната военна историография. От една страна той демонстрира изключителни тактически способности и изключителна издръжливост в екстремни условия. Общо 46 войници получиха рицарски кръст, признание, запазено за изключителна храброст в бой. Тези военни подвизи обаче остават неразривно свързани с ролята им на извършители на систематични престъпления срещу човечеството. Органичната връзка между Тотенкопф и нацистката система от концентрационни лагери не е била случайна, а основополагаща. От създаването си до окончателното си разпускане, дивизията поддържа оперативна философия, формирана в администрацията на лагера. Абсолютно пренебрежение към идеологическите врагове, методично брутализиране като инструмент за контрол и расова перспектива, която отрича фундаменталната човечност на противниците. Това сливане на военна конкуренция и идеологическо варварство е особено обезпокоително за съвременните анализатори. Чарлз Сиднор, историк специализиран в Waffen-SS, отбелязва: Тотенкопф ни принуждава да се изправим пред парадокса на технически ефективни войници, способни на изключителни доблестни действия, които едновременно с това се занимават с поведение, несъвместимо с западните военни традиции. От първите действия в Полша до окончателното оттегляне в Австрия, частите на Тотенкопф са извършили множество нарушения на установените закони на войната. Те систематично екзекутираха съветски военнопленници по време на операция Барбароса, особено политически комисари, директно следвайки комисар Бефел, заповед за комисарите, издадена от Върховното командване. В района на Бидгощ по време на полската кампания бранденбургски елементи екзекутират приблизително 800 цивилни за 2 дни. Във Франция, освен инцидента с непаради, дивизията постоянно проявява селективно отношение към затворниците въз основа на расови критерии. Докато приема капитулацията на бели френски войници, тя систематично избива марокански и сенегалски колониални войски, считани за расово по-нисши. Последвалите разследвания документират участието му в брутални репресии срещу цивилно население, заподозряно в подкрепа на партизани в окупираните от Съветския съюз територии. Многобройни села в Беларус и Украйна бяха напълно сравнени с земята, използвайки политиката на изгорена земя, докато се оттегляха от съветските настъпления.
В последвалите съдебни процеси, особено в Нюрнбергския процес Руша, бяха представени доказателства за участието на медицинския персонал на Тотенкопф в незаконни евгенични програми, включително насилствени стерилизации и расов подбор на окупираното население. Дивизията поддържа оперативни връзки с Айнзац-групите, екзекуционни отряди, по време на началните фази на операция Барбароса. Фриц Кньохлайн, офицерът, отговорен за клането в Льопаради, в крайна сметка е заловен, съден от британски военен трибунал в Хамбург и екзекутиран през януари 1949 година. По време на процеса си той твърди, че е действал в отмъщение за използването от британски войници на забранени разширяващи се боеприпаси, защита, отхвърлена поради липса на доказателства. Жестокостта на инцидента предизвика възмущение дори сред съвременните офицери на Вермахта. Въпреки това, повечето членове на Тотенкопф никога не са били изправени пред индивидуална съдебна отговорност за действията си по време на войната. Няколко фактора допринесоха за тази безнаказаност. Огромният мащаб на германския колапс затрудни индивидуалното преследване. Систематичното унищожаване на записи по време на по-късните етапи на войната и честата липса на оцелели свидетели, които биха могли да дадат конкретни показания. Най-общо казано, цялата Waffen-СС е обявена за престъпна организация на Нюрнбергския процес, класификация, която автоматично засяга всички членове на Тотенкопф. За оцелелите ветерани последствията бяха тежки. Постоянно изключване от военни привилегии, забрани за обществени сдружения, законови ограничения върху показването на свързани символи и значителни бариери пред заетостта в следвоенна Германия. Съвременните историци идентифицират Тотенкопф като краен случай на идеологическо въздействие върху конвенционална военна единица. Докато други дивизии на Waffen-СС в крайна сметка се развиват в по-прагматични формации, Тотенкопф запазва доктриналното си ядро непокътнато до края. Политическото образование продължава да бъде формален компонент на обучението дори през 1944 година, когато повечето части са изоставили подобни практики поради тактическа спешност. Анализатори открояват три определящи характеристики. Желязна дисциплина, Тотенкопф демонстрира изключителна сплотеност и бойни способности дори в катастрофални условия като Демянската ями. Идеологически фанатизъм, абсолютното подчинение на заповедите, независимо от тяхното морално съдържание, улеснява извършването на систематични зверства срещу цивилни и затворници. Тактическа адаптивност. В строго военно отношение представянето му в сложни отбранителни операции и локални контраатаки постоянно надвишаваше средните стандарти на Вермахта след 1943 година. Военният историк Мартин Купърс отбелязва именно това, което направи Тотенкопф ефективна бойна единица, нейният менталитет, ние срещу тях, готовността и да прави изключителни жертви, абсолютната й увереност в легитимността на каузата, едновременно улесни участието и в масови престъпления. Това не бяха отделни аспекти, а различни проявления на един и същ фундаментален етос. В по-късните десетилетия някои ветерани от Тотенкопф се опитват да реконструират наратива, като отделят уж почетните военни аспекти от изолирани ексцесии. Те провеждаха срещи, публикуваха мемуари и защитаваха службата си като конвенционални войници, изпълняващи патриотичен дълг. Ветеран, интервюиран в по-късен документален филм, заявява: «Нямаме от какво да се срамуваме и се борихме с враговете си достойно, с чест, смелост и вяра». Въпреки това, систематични научни изследвания, базирани на възстановени архиви, съвременни свидетелства и оперативна документация, убедително установяват, че жестокостта не е нито случайна, нито изолирана, а е централен компонент от оперативната идентичност на дивизията. Получената индоктринация директно насърчава престъпно поведение срещу категоризираните като врагове на Райха, а дивизията последователно действа според принципи, които игнорират установените международни конвенции. За жертвите на действията на Тотенкопф, както военни, така и цивилни, наследството остава болезнено ясно.
Свидетелства на оцелели от Лепаради британски описват бруталното безразличие, с което са били екзекутирани след капитулацията си. Полски оцелели от Варшавското въстание си спомнят как присъствието на СС формирования, включително елементи от Тотенкопф, по външния периметър е допринесло за изолацията, която е обрекла града на унищожение. Общностите в Съветския съюз, където е действала дивизията, са пазивали спомени за брутални репресии, екзекуции без предварително обявяване и унищожаване на цели села в продължение на поколения. За тези жертви и техните потомци дебатът относно военната юрисдикция е напълно второстепенен спрямо реалността на причинените страдания. Тотенкопф илюстрира централния проблем в изследването на Третия райх – невъзможността за отделяне на конвенционалните аспекти от криминалните компоненти. Това не беше просто бойна дивизия, която от време на време извършваше ексцесии, а пряко продължение на нацисткия терористичен апарат, въведен на бойното поле. Тактическата му ефективност послужи именно за прилагане на политики, които бяха фундаментално престъпни от международно-правна гледна точка. Историография последователно отхвърля опитите за романтизиране или нормализиране на Вафен-СС като просто конвенционална военна сила. Историческите доказателства ясно установяват тяхната неразделна роля в практическото прилагане на геноцидните политики. Тотенкопф, с директните си корени в системата на концентрационните лагери, представлява особено ясен случай на тази интеграция. За по-късните поколения дивизията Тотенкопф остава мощно напомняне за опасностите, присъщи на абсолютното подчинение на военната етика на екстремистката идеология. Неговата история илюстрира как военните институции могат да се превърнат в инструменти на терор, когато изоставят фундаменталните морални и правни ограничения, които разграничават законната война от организираната престъпност. Днес всеки пълен анализ на Тотенкопф трябва едновременно да признае реалността на тактическите му възможности и фундаментално престъпния характер на неговата мисия и поведение. Тази неудобна двойственост се съпротивлява на опростяването, но изисква директна конфронтация, ако искаме да извлечем смислени поуки от една от най-мрачните глави в съвременната военна история. Емблемата с череп и кръстосани кости, която предшества нацизма, но е присвоена и трансформирана от режима, придобива изцяло ново значение чрез действията на Тотенкопф. Тя вече не е символ на смелост пред лицето на смъртта, а на режима, който индустриализира самата смърт. Когато оцелелите били разпитвани за значението на отличителните знаци, мнозина поддържали традиционното военно тълкуване – готовност за лична жертва. Въпреки това, за милиони засегнати от нацистката политика, символът трайно се свързва с систематичен терор. Като изследваме цялата траектория на дивизия Тотенкопф, от концентрационни лагери до европейски бойни полета, виждаме микрокосмос на самия нацистки режим. Смъртоносна комбинация от организационна ефективност, идеологически фанатизъм и пресметната бруталност. Техните тактически успехи и стратегически неуспехи отразяват по-широк модел на германска война. Неговото престъпно поведение илюстрира неизбежните последици, когато една военна институция изостави фундаментални морални ограничения. Историята на Тотенкопф продължава да поражда ожесточени дебати сред съвременните военни историци. Докато някои технически анализатори изучават тактическите му иновации и способността му да действа ефективно при екстремни условия, социалните историци и специалистите по изследване на Холокоста подчертават приемствеността между оперативните методи в концентрационните лагери и поведението в бойните зони. За съвременното общество централният урок остава ясен. Техническото съвършенство и организационната компетентност, лишени от етична основа, неизбежно водят до варварство, независимо от риториката, която се стреми да ги оправдае. Дивизията Тотенкопф със странната си смесица от образцова военна дисциплина и системна престъпност остава историческо предупреждение за опасностите, присъщи на пълното подчинение на въоръжените сили на екстремистка идеология. Повечето от мъжете, служили в Тотенкопф, не са оцелели във войната. За тези, които го направиха, наследството остана неизбежно.
Някои се опитаха да реконструират анонимни животи в следвоенна Германия, криейки връзката си с стигматизираното единство. Други поддържаха контакт чрез полутайни ветерански асоциации, където култивираха стерилизирана версия на своята история. Независимо от по-късните лични разкази, историческият запис остава. Дивизията СТС Тотенкопф представлява най-явната проява на сливането между професионалния военен апарат и нацистката идеологическа програма. Членовете му не бяха просто нещастни войници, попаднали в военната машина, а доброволни участници в визия, която изрично отхвърляше традиционните хуманитарни ограничения върху воденето на военни действия. В заключение на този анализ на най-скандалната дивизия на Германия, трябва да помним, че изучаването на противоречиви военни формирования служи на по-голяма цел от простото увлечение по технически или тактически аспекти. Автентичната военна история трябва директно да се изправи срещу етичните измерения на въоръжения конфликт, признавайки, че начинът, по който обществата водят война, фундаментално отразява техните основни ценности. Тотенкопф, роден в терора на концентрационните лагери и разрушен в катастрофално поражение, остава трайно свидетелство за ужасите, които човешките същества могат да причинят, когато се убедят в абсолютното си морално превъзходство над дехуманизираните врагове. Тяхната история трябва да бъде изучавана именно защото тя илюстрира крайните последици, когато обществата изоставят фундаменталните принципи, които разделят легитимната война от институционализирания тероризъм. В руските степи, полските гори и френските полета, където се е сражавала Тотенкопф, мълчаливи паметници възпоменават жертвите на нейното преминаване. Тези заглушени гласове, повече от стратегически анализи или тактически дебати, съставляват истинското наследство на една дивизия, чиято емблема стана синоним на най-тъмната страна на съвременната война.